Здравейте! Утре ще е по-прохладно. Ще има разкъсана облачност, по-значителна на изток, но валежи не очакваме. Все още духа силен северо-западен вятър, особено в Дунавската равнина и централните части на Южна България. За тези райони е в сила жълт код за силен вятър. Максималните стойности няма да са много високи, предимно между 21 и 26 градуса. Над планините облачността ще е променлива, валежи са малко вероятни. Вятърът ще е слаб от запад-северо-запад. По Черноморието ще има и слънце, и облаци, но валежи няма да има. Ще духа северо-западен вятър, който ще задържа температурите до 25 градуса. През почивните дни ще бъде слънчево с максимални температури до 26 градуса. Неделя има вероятност да се заоблачи, а над югозападните райони ще има валежи от дъжд. Такова време ни очаква, спокойна вечер и останете с нас!